Добър ден. Добре. Какво сте построили, моля? Градинка. На кого е тази? В кое село е тази градинка? На децата. В кое село? В Асеновци. В Асеновци. А кои децата учат в село Асеновци? Малките. Малките и най-добричките, нали? Да. Да. Какво сега си направила? Я да видим двора в детската градина. Какво има? Какво има? Легла басейнчика, терушка. Друго? Алекси, играчки. Браво, чудесно. Леля готвачка къде готви? Покажи. Отвъна. Вътре, тук в детската градинка. Не, тук отвънка. Отвънка готви. Много ви благодаря. Ето и готвачката. Довиждане. Сега отивам да видя на другата улица какво са направили. Добър ден. Добър ден. Какво сте построили, малки строители? Гараж. Гараж. А той се намира до детската градина? Да. Да. Какво има в този гараж? Коли. Коли. Така. Да погледнем. Много хубав гараж. Почвам да готвя. Добре. Довиждане. Сега да отидем при малкия строител Сизгински. Добър ден. Алекси! камиона. Добър ден. Добър ден. Какво сте построили? Какво е това? Детска градина. Детска градина. Много е красива. Я да я разгледаме сега. Има си двор. Какво има още? Какво има още? Добре, сега ще отидем да видим. Насреща на улицата двама строители са построили. Сега ще ги попитаме какво са направили. Добър ден! Добър ден! Добър ден. Какво сте построили, моля? Дебел гараж. Голям гараж? Да. Дебел. Голям? За колко коли е този гараж? За мотора и за моторетката. Прибройте ги, моля. Колко коли може да... 2, 3. Едно, 2. За три коли. Какво още има в гаража? Виждам, че има много неща. Какво има вътре? Резервни части имате ли? Нямам и за какво За колите с какво ги поправяте? Вашите коли не могат да се щупят. Ето сега да разгледаме гаража. Чудесен. Ето. Вие как се казвате, господине? Как се казвате, моля? Браво. Къде живеете? Тук къде? В кое село? Тук в тази сграда. Да, но как се казва селото? Село Асеновци. А вие как се казвате? Къде живеете? В кое село? В кое село? Помогнете му. В кое село беше? В село Асеновци. Добре. Браво.